В този влог ще видите как пристигнахме в Англия и отидохме на гости на нашите приятели. Ще ви покажа и първият хотел, в който се настанихме, след което ще видите много забавни моменти и ще разберете кои места успяхме да посетим, както и още много неща, затова останете до края на видеото. Това тук е целият ни багаж за пътуването. По принцип, дори не можете да си представите колко много неща съм събрала тук. А дори сака няма и 2 педи, както може да видите. Много е малък, въпреки че на видеото не си личи толкова, но вътре има страшно много неща. Има яке и ботуши, освен всичките дрехи, които са вътре. И да, общо взето, това е багажа, с който ще пътуваме. И така, ще се включим утре от полета. Пристигнахме на летище Лутън и най-после се видях с моята приятелка. Дори не мога да ви опиша колко означава за мен това пътуване. Не сме се виждали от няколко месеца, затова реших да я посетя аз, вместо да я чакам да се прибере в България. И това е и причината, поради която не сме снимали много първия ден, защото искахме да отделим повече време да се видим с тях, така че ще виждате повече от следващите дни. Здравейте! Включвам се направо от ден 2. Вчера се разходихме, хапнахме, пихме кафе, видяхме се с нашите приятели, затова не се включвах много, пък и пътувахме доста време от летището до тук. В момента се намираме в Портсмут и сега излизаме и ще ви показвам повече неща. Искам да ви покажа какво ми донесе моята приятелка от Тайланд. Това е дървен книгоразделител с слонче и е много красив. Тефтера ми е просто любим. Обожавам синьо и е много хубав. Има сапунче, което мирише на манго, обаче мирише много силно на манго. И е уникален. Най-вероятно никога няма да го ползвам, просто ще си го имам като ароматизатор, защото мирише много хубаво. И тук има и едно магнитче. Ето това е стаята в хотела. Доста е тясна, между другото. Но сега ще ви покажа как изглежда. Ще ви покажа каква гледка имаме. И банята, която е още по-тясна. Даже искам да видите как се отваря вратата. Ето така изглежда банята. Общо взето всичко е много тясно тук, особено за хора като нас, високи. Иначе изглежда добре. Ние сега си взехме закуска. Къде е закуската? На земята. Как можа да сложиш закуската на земята? Защо сложи закуската на земята? Тя е в две турбички. И въпреки това. Моята закуска е по-хубава. Моята е по-хубава. Нищо, че са еднакви. Не, моята е с формичка на сърце. И понеже в Англия е много слънчево и никак не вали, не знам дали се вижда в момента на очилата ми. Почти нищо не виждам, ама няма проблем. А тебе поне ти пази очите. Много ми ги пази. Ето сега ще ви покажа какво виждам аз. През очилата. Страхотно. Разходихме се до един шопинг център, който беше сравнително близо до хотела. И тук ви показвам обувки на Nike, които видяхме за 50 паунда, но за жалост не си харесахме нищо. И затова направихме една пауза за кафе и нещо сладичко, преди да продължим с разходката. Калника и как е изрезано и... И какво да му видя? Пак оглеждаш чужди коли. Така я оглеждаш, все едно искаш да откраднеш нещо. Да, не. Капака взима я. Бронята му е жестока
и Джоната там е жестока. Искам да го видите просто какво прави. Това е абсолютно всеки път. Не спира да се оглежда по чуждите коли. Изглежда се едно, ще открадне нещо. Направо нямам думи. Вижте го, все едно ще открадне нещо. И понеже е студено, аз съм с тънка блузка. Сега ще облека. Да. Аз това го взех, нали се сещаш как ги носят с риза? Да, аз никога не съм носила такова. Нищо. Сега ще ми е по-топло. Обличам якито. И се подготвям така да отивам на плажа с пуловер. Такова е времето, с пуловер и с шапка. И съм готова вече за плажа. Това е рая на кучетата. Направо е супер. Много е готино. Накъде? Хайде! Ходихме се до океана и въпреки, че беше 10 градуса, духаше много силен вятър точно там и трябваше да отидем на някое място на закрито. Отидохме на кулата, която е на пристанището. Ще изпиша името и долу, защото не съм сигурна как точно се произнася. И тук ви я показвам отвътре. Хванахме точно момента, в който светлините на града започнаха да се включват и беше много красиво. Приключихме с обиколката на кулата и се връщаме за малко до хотела преди следващото ни излизане. Срам ли те? Да. Не обичам публичните пространства. Аз те снимам в огледалото, така че се виждаш. Ау. Отиваме си в стаята да се преоблечем и излизаме. Сега ще ми затвори вратата 100%. Знаех си. Аз даже не мога да тропна. Айде бе! Може ли да вляза? Да. О, благодаря ви много. Абе! На Дени му е скучно. Ая се гримира. Жените пазаруват. Момчетата се сърдят и се пресяват. И понеже казах, че не ме е валяло дъжд в Лондон, имам страшен късмет, защото от 3 дни грее слънце и е сравнително хубаво времето. Затова сега ни вали. За да не е без дъжд. За да има и това. Сама си го предизвиках, сама си го пожелах. И сега се разхождаме с чадър.